Сега вече сме в шоурума, след като взехме размерите от апартамента на клиентката и тя пожела така да изпратим варианти на остъклен модел за хола, понеже не е запозната предварително с конкретните модели, просто иска да работи с нас като фирма. На база на това, което тя спомена на адреса, единият вариант, който ми идва на ум, който да й предложа е ето този модел Cofano, модел 1.7. Идеята е, че той е с 3 стъкла, като вратата е структурна, стъклото е цяло вътре и имаме MDF върху стъклото, което прави доста здрава самата врата. Чисто визуално стъклото изглежда доста модерно и в същото време имаме голяма светла площ, каквато всъщност цели клиентката. Така че единият вариант е модел 1.7, предлага се в бял цвят Cofano. Сега ще разгледаме да видим някой друг подходящ вариант, който пак да е подобен на това, което тя търси. Добре, ето това нещо. Тук имаме малко по-добра визия, от гледна точка на стъклодържатели, нещо, което не може да се види тук и самото завършване вече на покритието, дали ще е фолио, дали ще е CPL, се случва по различен начин. Имаме и опция за прозрачно стъкло, изцяло прозрачно, каквото клиентката би избрала, т.е. или бял мат имаме тук, или прозрачно. Ако и вие имате нужда от индивидуална консултация, проблем, казус, който не може да решите, може да се обърнете към нас.